Just a rebel on your own on a trip. Здравейте хора, съм FukuBG и това ще е част в реклама на канали. Marto Arts ме помоли да му направя реклама. Така, виж, това момче се прави картон на аватари. Надявам се в бъдеще да започне с клипове на игри. Ето, Speed аватар. Тук прави на някой негов приятел. Това е четвъртият епизод. Прави му кадрици. Да, тук прави на аватар Нанто. Епизод първи му е бил това. Не съм абониран за него, но нататък може и да се абонирам. Сега като прави спид-арт аватари, много не ме кефи, но когато започне да снима на игри и такива, тогава ще ме изкефи това момче. Вижте за кой се е абонирал. Да, EDBG Plays. За още много хора се е абонирал. Не само това, да, още. Така, той не е англичанин, той е българин, хора. Така. Спид-артовете много ме кефят как ги прави и той спид-арт е на един мой приятел от Skype. Ето този спид-арт. Ако нямате в Skype този спид-арт, приятел, този мой приятел, чайте сега ще видя кой. Не, оставите. Така, вижте как се получи спид-арт аватара. Скоро ще видите и моя. Ето, вижте го. Това момче има талант в спид-артовете. И така. Това беше рекламата на YouTube канали. Това му е Skype Marto Gaming. Така, абонирах се вече. Добре. Така, хора. Това беше рекламата на неговия канал. Надявам се да ви е харесала. Абонирайте се и я се надяваме да стане по-известен в бъдещите му клипове. И чао, хора!